Здравейте, приятели! Милан срещу Торино в а, един от а, интересните матчове е този кръг още е в петък. Каквото и да кажа за Милан ще бъде малко вече няколко пъти споменах, че русонерите са в ужасяваща криза. Може би това отбора е в най-дълбока криза а, в Европа в този момент, а, но според мен вече е време всичко да приключи. Този кошмар все някоя трябва да, да приключи. 7 или 8 поредни мача Милан няма победа във всички турнири. Пет са мачовете само за първенство с три поредни загуби и Милан, както беше претендент за титлата, сега се оказа на шесто място и под въпрос въобще дали ще играе в евротурнирите. Единица от срещу Торино, макар че коефициента е 1,80 хубав е, но твърде възможно е и тази серия от негативни резултати да продължи. Нещо се случи в Милан, ще разберем може би на по-късен етап какво.